Ревността Твоя, Никодиме, свети Оче, не дозволи от света да бидеш осквернет, и мудроя избегна суетата, напоен от благодата Христова. Така преподобието засветли и Бога го прослави, станувайки пример за многумина и темел за молитвени прибежища, къде Господ се прославува. Моли се за нас, Ти, Оче осветен, за кого Христос